Айде лягай. То твоето прикаляваш. Нахалян. Да, нахалян си. Много си нахалян. Може гезло. Из един голям гезло. Баба ти каква е рошава. Да, гезло. Из едно ги везе на баба. На баба то ги везето. Гиди маймуно ни една. Гиди. Да, айди, съгалим. Айде да съгалим. О, ги везе ни едно. И колкът мяцкаш сега? Що мяцкаш? И вече не спри съдие. Е хубаво. И ко сега? А лягай. Айде лягай. Лягай. Айде. Не. За ко мяцкаш, не мога да разбера. На бабата. Ничего же сладко дете. Гезвето на бабата. Жижино ги вези. Бабино ги вези. Сега за ко мяцкаш? За ко мяцкаш? За какво? Ай, тъй си да са гушками ли? Гизане. Не. Иди там. Голямото ги везе на бабата. На баба голямото ги везе. Ги везето на баба. Хайде, заспивай. Мирясай. Кой искаш сега?